ставаш на 17-то място, това кръг ли е, какво е? Не знам, вече почвам да си мисля, че да. Не, казах ви в интервютата, че всичко е докаране. Второто ми спускане беше достатъчно прецизно, не може да използвам последната част на трасето и да генерирам скорост. И после повторя спускане, ще видя къде точно действително съм загубил, но беше по-слабо спускане, което беше сравнително. Как се стори и пистата на трасето, всичко наред? Добре, просто поздравления за екипа от Банско, хората, които са погрижили, предвид пороя, който се изля последните няколко дни. Трасето очудващо за всички е, държи, твърдо е, даже не очакваме да бъде толкова твърдо и така да стегне добре, за да бъде добре условието. Наистина е добро и мисля, че за финалите ще стане още по-добре, защото ще избавим добре. Освен тебе имаше и други български части, още четирима при мъжете и Теодора и Данко. Какво е настроението в българския отбор? Добро, момчетата са млади, да трябват им още стартове да направят, но пътя е правилен, защото тренират добре, на тренировки се справят добре и това съм сигурен, че в бъдеще време ще имат успех на момчетата. Тези, за кой пореден път вече тя се състезава, големи приятели сме с нея и тя също е боец. След като днес така опознаем в състезателна обстановка, трасето за утре, представяш ли си някакви цели, задачи? Задачи са две добри спускани. Трябва да се влиза в финали, казвам, това е основното състезание. Така че ще се опитам утре да бъда по-прецизно с спусканията. Наистина не се видя за какво става по-скоро. Истина, така че мисля, че ще се справя.